дълго очаквано от мен, много дълго очаквано от екипа, много дълго очаквано и от всички колеги, които са малко или вече много фенове и на основно на доцент Златев и на доктор Бурмов, на това, което те правят и на Priori Academy. И първо искам да благодарим на тях. На всеки един от вас, който е участвал на всичко, което сме правили с тези двама човека, било то вебинари, било то курсове в началото само с свински глави, било то лекции, било то курсове на пациенти. Много сме ви благодарни за инвестицията на време и на финанси, която правите. Без вас, както винаги казвам, това нито ще е нужно, нито ще е възможно. Така че един поклон пред всеки един от участниците на техни събития и курсове. Другите хора, на които трябва да благодарим, зареден след конгреса лайнери, това са екипа на Priori Academy, без който също нищо няма да е възможно, като започнем първо от звено маркетинг, където са Петър и Яна, без които няма да можем да видим въобще в интернет какво се случва. Благодарим ви, колеги. Преминаваме към Филип, без който, Филип, много сме ти благодарни, защото без теб тази организация на това ниво няма да се случва, както аз, така и двамата доцента и доктората, които са с мен. И на първо място сме благодарни на вас, момчета. На доктор Йордан Бурмов, на доцент Стефан Златев, с които работим вече от колко години? 2019 година ги смятахме, Тони, точно преди COVID започнахме. Да. 2019, може би било октомври месец във Варна. Тогава стартирахме първия курс с вас, тогава направихме всъщност и първия курс с по-голяма група на варненска територия. Колко човека бяха? Мисля, че някъде към 15 човека, 18. Някаква такава цифра беше, да. За различните модули бяха различни брой. Растеше групата през цялото време в интерес на истината. Така беше. Започнахме с по-малко, но... То ние като започнахме да правим, всъщност вие като започнахте да правите курсовете с нас, тогава имплантологичните курсове бяха обединени само около модела "дайте да продаваме импланти". И затова беше станал много интересен модела на работа извън това, че не се продава нищо, няма нищо, което да се рекламира на хората и да се натиска като продажба, и затова им беше станало. Те дори отначало хората не вярваха, че има такъв модел. Истината е, че е много, как да кажа, то е много трудно да си го представиш, защото всичките обучения бяха под егидата на някой бранд, той искаше да си представи нещата, за да може да ги продават, ама крайно време беше да се направи нещо, което е с учебно-научна цел и да е изнесено извън университетите. Това беше, според мен, вече много натрупана потребност в хората, защото нямаш нужда да ти кажа, че твоята система е най-хубавата, защото всички знаем, че няма идеални системи. Това беше едно много добро начало тогава във Варна. Беше запомнящо се при всички положения по много параметри. Винаги като правиш нещо за първи път и трудно ме точно запомнящо се. Кое беше то? Да, аз много въпроси сме подготвили, много интересни неща, но като сме тръгнали в темата, кое беше най-трудното в началото? Кое беше най-интересното, най-трудното, когато започнахте? За мен най-трудното беше, че реално не си представях обема от работа, с който се захванахме първоначално. Кажи си, не забреснявай. Кажи си. Тогава ти си виновен, защото помниш, че ни запозна с другата част от Priori. И ето, доктор Бурмов, искаш ли да правите курс? Какъв курс? 10 модула в хирургията. Как? Никакъв проблем, ще направим 10 модула в хирургията, имам само едно условие. Доцент Златев в екип. И окей, добре, почнахме ние да се готвим за тази работа, като му съобщих новината. Той ме погледна така, това викам, много работа. Викам, как много работа? Как много работа? Няма никакъв проблем, ние ще се справим. И никога няма да забравя как имаше ситуации, в които презентациите се променяха. Той води обучението и презентира, аз в същото време работя върху презентацията си, за да може да се доизпипа и да може да бъде максимално добре за хората, които са част от обучението, защото много е трудно, когато водиш обучение на разнородна група. Стартираш с, например, 15 човека и от тия 15 човека един, например, току-що завършил студент, никога не е поставил нищо или не е правил нищо хирургично, от другата страна имаш някой, примерно, поставил стотина импланта. И
На всеки трябва да успееш да му дадеш достатъчно, за да може да се чувства пълноценен, а и в същия момент материала да бъде поднесен по такъв начин, че да не губиш другата част от аудиторията, нали? Въпреки че те са супер разнородна група. Да. Тъй, че той беше супер трудно за мен от начало. Това е всъщност наистина основната трудност. Как да събереш цялата тази информация в определените часове, в определените дни, които имаш на разположение, защото те не са безкрайни, и по какъв начин да я предадеш така, че хем да е фактологично точна и вярна, но хем да е много лесно разбираема, така че абсолютно всеки от, нали, както каза Дани, начинаещия до тези от курсистите, които имат повече опит, първо да бъдат ангажирани през цялото или максимално голямо количество от времето, и другото, което е да останат така, да имат придобити знания при завършването на това обучение и да могат, нали, да си ги прилагат тези неща, които са разбрали чисто практически веднага в следващия момент, в който излезнат от обучителната зала, за да могат да бъдат пренесени в практиката. Именно този пренос на информация и преобразуването и в практически полезни съвети е нещо, което е най-трудно в този тип обучение. Да. Ние заради това настояхме обучението да бъде разтегнато много във времето, за да можеш да дадеш възможност на тия хора, като видят, чуят, направят нещо на някакво практическо обучение, нали, да успееш да го пренесеш след това в собствената си практика, да се престрашиш, да започнеш да работиш с пациенти. Защото в областта на имплантологията и на хирургията имат много такъв сериозен преломен момент, в който човек трябва да се пречупи, че трябва да стартира. Винаги сме полагали максимум усилия да подготвим по правилен начин всеки един от хората, които ще направи следващата крачка. Дали ще бъде първа крачка с поставянето на един идеален имплант, нали, в най-добрите му условия, или някой ще поиска да направи по-голяма костна аугментация, или ще поиска да направи множествена имплантация. Всичко това трябва да може да бъде достатъчно добре подготвено, поднесено, и този човек хем да получи необходимата увереност, хем обаче и да не му се вдъхне прекалено висока увереност, за да не се получи разочарование след това. Пренавиване и след това някоя грешка, да. Грешки се случват, Тони, всеки ден. Ако има някой, който прави каквото и да е било в живота си и твърди, че не греши, значи лъжи. Или не го прави. Да. Няма друг начин. Няма реална представа. Няма друг начин. Единствената разлика между хората е, като грешиш, колко пъти си склонен да повториш една и съща грешка. Това прави разликата според мен, и възможността ти да не се отказваш, за да продължиш вярната насока. Да. Ако искате да във върна набързо, не знам, ние все още опитваме, нали, кое би било най-интересно за хората, но ако искате, все пак ние преди малко поговорихме, но мен ми е интересно вие как решихте, първо как се запознахте, второ, да следваме един след друг въпрос, че аз ако тръгна да ги задавам 20 мога да задам, защото на мен ми е интересно и съм сигурен, че на хората им е интересно, защото те много питат за вас. Така че аз видях, между другото, във вашата клиника в стария кабинет. Една карикатура. Това е от някой курс или някой друг я подари? Не, това ни е подарък от колега, доктор Кочева от София. Тя при завършването на курса на последния модул беше много мил жест от нейна страна. Ни подари този шарш и той седи, все още седи в другата клиника, просто защото поискахме, след като го получим, веднага да си го сложим на стената. Още не е намерил правилното си място тук, но неизменно ще бъде част от новото място. Поздрави специално за доктор Александрина Кочева, която много ни предизвиква, както нас като екип, така и тях, и ние сме благодарни, че имаме такива студенти, както и за цялата и група. Как се запознахте и какво стана? Откъде тръгнахте? Доцент Златев определя себе си като човек, който не забелязва околните, кой знае колко много в първите години в университета. Няма да определяме защо, той ако реши ще ви сподели. Но блеснал съм му в очите
като съм срещнал директно подигравателния тон на един наш преподавател за моята лична така неграмотност в изразяването на изписването на някои думи. Но това е забавна история, която не е чак толкова важна според мен. Да. Явно съм го впечатлил с глуповатостта си да се представя пред хората кой съм, когато правя грешки, но и паралелно с това, че не ме е било страх да се покажа кой съм. Това никога не е било такъв проблем. Истината е, че съм винаги се сещам за една история, кога започнахме реално да работим заедно. Защото той вече беше започнал да преподава в факултета, аз също и по едно и също време стартирахме. Завършихме есента и от началото на годината започнахме работа следващата. Като асистенти, де факто. Да, като асистенти. Да. Не знам дали знаеш, обаче на мен бяха объркали документите и му бяха сложили в конкурсния изпит по хирургия. Знам. Слава Богу, че не остана там. Може би аз нямаше никога да преподавам в катедрата, защото беше само едно място. Това е друга тема. Вижте, съдбата си знае работата. Значи нищо може, пък ще си играеш нощите. Не. Ти достатъчно добре се справиш. Започнахме да работим заедно много спонтанно, тогава, когато на мен ми дойде вече узрях за това, че трябва да започна да работя имплантология. А всъщност, извинявай, ще прекъсвам. А всъщност, вие стартирате обучението по един и същи начин и след това ти решаваш да продължаваш в хирургията, а той в ортопедията. Ти след като завършиш дентална медицина, имаш възможност да потърсиш няколко варианта за развитие, като един е университетския начин на развитие. И двамата решихме да станем преподаватели в университета. Сега неговите аргументи не знам точно какви са били, но моята гледна точка беше да на първо място да се науча как се работи. Да. По това време имах преподавател, доктор Дрънгов, който за мен беше и е страхотен авторитет. И преди да кандидатствам за асистентското място, тъй като асистентските места бяха обвързани с специализация. Когато станеш асистент, имаше специален закон, който насърчава кадрите, които са преподаватели в университета, да специализират. И го бях помолил и го бях попитал, добре, ти съгласен ли си ми станеш ръководител на специализацията, ако аз успея? И той каза да, за мен беше много мотивиращо. И това беше първото нещо за мен и разбира се, нали, това, че получаваш някаква диплома, не е съвсем без значение. Знам, че много пъти хората не гледат с добро око на някой, който казва, ето го той, нали, със специалност, тези от университетите или онези от университетите. Всеки има собствената си гледна точка, но за мен авторитетите тогава бяха много водещо нещо и аз в много преподаватели бях припознал начина си на разбиране за работата. Това е едното от нещата, но има и още един момент, ти когато тръгнеш да специализираш нещо, да си преследваш интереса в дадена област на денталната медицина. Това означава, нали, самата специализация без значение къде се провежда. Дали ще е в университет или в някой център, който има права за провеждане на специализация. Въпросът е, че ти работиш усилено в дадена област за хикс време. Колкото повече време прекарваш работейки по хирургия, по протетика, по ендодонтия, толкова повече опит се натрупва. Това е една от причините моите да кандидатствам, нали, за асистентско място. Другото, което има един много тънък момент. Това е една сентенция, древнокитайска, може би, за нивата на познанието. Нали, едното ниво е първото, да разбереш нещо, когато се обяснява. Второто ниво е да можеш да го направиш, практически да го изпълниш или извършиш. А третото ниво е да го обясниш на някой друг, така че да бъдеш разбран. Съответно, можейки да обясниш дадено нещо, би следвало ти да си достигнал до, нали, най-високо ниво на познание в дадена област. Да. Сега ще ти разкажа обаче един вид. Много е тематичен, точно в неговата тема. Срещат се двама учители. Един е унил в много гадно настроение, другия какво става? Вика, тия моите ученици нищо не вдяват, нищо не ме фанат. Как така, нали? Чак пак толкова какво?
Абе, вика, един път им разказвам урока, нищо не вдяват. Втори път им разказвам урока, нищо не вдяват. Трети път им го разказвам, вика, аз го разбрах, те не мога да хванат. Китайците имаме ние по-българена версия за китайците, така че... Да. Но... Истината е така, да. Ако трябва да бъдем последователни, виж, това си личи и започва да си личи тогава, когато решиш да предложиш собствената си концепция на някой. Тя е по-различна от стандартната. Той проявява недоверие, но въпреки всичко решава да я пробва и казва, леле, това наистина работи. Това е тогава, когато наистина се почувстваш реализиран по отношение на последния елемент, за който Стефан говори, нали, тази съвкупност от удовлетворението на това да учиш, да правиш и да преподаваш, за да може да си истински пълноценен съвкупно. Не да бъдеш само практик или да бъдеш само теоретик. Нали, заради това много пъти се казва, че преподаватели има, които много добре представят, но не могат да работят добре. Или че когато стане въпрос вече за работа, не се получават добре нещата. Да. Това е доста често срещано и ние затова тръгнахме към вас. Аз ще си позволя набързо, въпреки че ще отнема време, да кажа, че да върна момента, в който бяхме изправени като компания пред ситуацията, в която хора, които познаваме и са ни вече клиенти и познават компанията, започнаха да се интересуват от това дали ние няма да правим курс имплантология и хирургия, защото тогава имаше нужда и имаше празна ниша. И бяхме изправени пред ситуацията кой да поканим, за да можем да осигурим на хората това, за което те питат. И тогава всъщност собствениците и аз им предложих, направихме среща с теб и както доктора преди малко разказа, така тръгна единственото му условие. Като седнахме всъщност да разговаряме, той беше готов и каза, да, готово, ще го направим този курс, няма проблем, а това ни беше изискването да е някой, който хем има академичен опит зад гърба си и знае как, всъщност то да знаеш, ти винаги се напасваш, но да има представа как да предоставя информацията и второ да е много работил, защото има това, което ти каза, точно има много хора, които предоставят информация. Аз дори в моя университет имах аз съм завършил икономика във Варна, колко и аз съм завършил, колко съм изпил, не знам точно, ама имаше един човек, който ни преподаваше инвестиции на борси и стокови пазари. И ние го питаме, добре, вие като преподавате това нещо, инвестирате ли, правите ли го вече това нещо? И той каза ми, че аз ако го правя нямаше да седя тук да се занимавам да ви преподавам. Щях да печеля на борсите и на стоковите пазари, така че точно с тази мисъл ние тръгнахме и към тях като хора, които преподават и едновременно с това доста работят. В тази връзка с това, ти преди малко спомена, който е вдъхновявал, може би на мен винаги ми е интересен този въпрос. Аз се извинявам на хората, които гледат, ако понякога задавам въпроси, които на мен са ми интересни. Надявам се да са им интересни и на тях, но вашите ментори, кой ви е вдъхновявал движения, които да следвате в имплантологията или в ортопедията, нещо, което би било интересно да споделим, да споменем? Честно казвам, при мен са много хора. Дани, това, което ти разказа за доктор Дрънгов, нали, нашите преподаватели като цяло в университета са били винаги доста така силни като образи, като практици, като въобще хора, които са наясно как е правилно да бъде работено. Всички мои преподаватели, без значение дали това са били асистенти или лектори в някакъв курс, който съм карал в университета, винаги са ми били до голяма степен и вдъхновени и хора, от които съм черпил опит. Нали, всеки един човек, който има различна гледна точка, би трябвало да ти е ментор, защото най-малкото той има различна гледна точка. Нали, да. Виждаш една друга посока, една друга страна. Сега по-конкретно, хора, от които съм научил адски много, специфично в протетиката, това са доктор Виктор и доктор Йордан Хаджигаев.
Аз работих доста дълго време заедно с тях, може би 8-9 години. Голяма част от специалната протетична част в денталната медицина съм научил там. Да. И всъщност доктор Йордан Хаджигаев смея да твърдя, че той и си остава един от най-добрите ортопеди на световно ниво, които съм имал и удоволствието и честа да работя с тях. Знаеш, Тони, ние с него сме много различни в едно отношение. Той умее да бъде много деликатен в отношението си, много деликатен в изказа си, много правилно да усети възможностите как, докъде и какво. Аз винаги съм бил много по-емоционален, много по-първичен, много повече воден от емоцията и от вътрешното си усещане. Много пъти съм си чупил главата заради това, но в времето се потвърди, че ако се опитам да приложа, например, неговите качества на база на самоконтрол и прочее, после това не работи добре за мен. Знаеш ли защо го казвам? Защото когато човек се вдъхновява, той се вдъхновява по някакви различни причини. Някой път се вдъхновява от емоция, друг път се вдъхновява от виртуозно изпълнение, трети път се вдъхновява от личност, ако искаш. Да. И това е едно от нещата, които на мен много ми харесваха, когато ние много говорим за университета, но той все още е там, а пък аз съм прекарал голяма част от времето си също работейки в тази обстановка. И когато има един работещ екип, за който усещаш, че седи зад гърба ти. Аз не случайно цитирах доктор Дрънгов, защото той ми е държал ръката, когато аз съм прохождал. Това не се забравя. И го е направил по начина, по който е било добре за мен, аз да се чувствам добре. Не е упражнил върху мене собствените си качества, а напротив, оставил ме аз да се развия по някакъв начин, като аз съм имал усещането, че той е зад гърба ми. Винаги, когато се опитвам да работя с някой, който и да е било, без значение дали е група обучителна, дали е някой колега, който е дошъл за нещо, винаги се старая да направя това нещо. Не винаги се получава. Понякога човека избоява и не успява да контролира добре себе си, но това е което според мен остава. Това държи хората хора. Защото в крайна сметка, разбира се, ти отиваш да научиш нещо от някой, но един високомерен тон, едно нежелание за споделяне. Това, когато го видиш, това е много отблъскващо. Защото ако ти си отишъл на едно обучение и знаеш повече от лектора, значи трябва да се смените. А щом си отишъл, значи не знаеш. Да. Всеки един, който ни е помогнал да се надградим и ни е подал ръка, без значение за какво е. Ти можеш да си взел много малко от него, това ти променя практиката. Да. Малко или много е условна концепция. Нещо наглед елементарно, което може да се струва на някой, всъщност може да е наистина преобръщащо. Това ти в кой момент от практиката ти е дошло при теб? Да. Кога всъщност ще кликне? Като една книга, която четеш и е добра. Четеш я днеска, откриваш различни неща. Четеш след 5 години, все едно, че никога не си е чел. Съвсем други неща. Това е идеята според мен. Да. Мен много ме грабна емоцията, с която ти разказваш за доктор Дрънгов и с която споделяш за него и много ми прилича. Ние не случайно работим заедно. Аз съм точно може би също толкова емоционален, колкото теб. И аз много пъти заради тази емоционалност се труша главата и после бера ядове или има успехи. Със същите емоции разказват вашите студенти, вашите ученици в нашия курс. И затова той е стигнал до такова ниво заради тая емоция, която се случва между тях и вас и най-вече най-общия коментар, защото аз и Филип прозвъняваме след всяко ниво, след всеки модул, всеки един, все пак и по ваше поръчение, за да знаем кой как се движи, кой колко е доволен, недоволен и така. И всички казват едно и също нещо, че най-много ги мотивира да продължават и да се развиват вътре в самия курс и извън него. Това, че срещат постоянно едни хора от ваша страна, които са готови наистина да им споделят всичко, което знаят
и да се опитат да дадат максималното на всеки един персонално, което си личи явно, че вие вече сте го придобили от вашите ментори, така че и сте го и доразвили, за което просто ние черпим много дивиденти като компания. Има една приказка пак, занаят се краде или се дава. И това е менторството, е всъщност когато намериш някой, който е достатъчно отворен към теб, нали? За да може да избере да ти даде подходи, техники, начин на работа, въобще цял така подход към клиниката, към пациентите, по начина по който да работиш, да оперираш. И ти не взимаш единствено обаче технически умения само и знания от този човек, ти взимаш и до голяма степен и ценностна система. Нали? Да. И това е всъщност етиката на работа, е може би едно от основните неща, които се взима от менторите. Което изобщо не е за подценяване, но това е чисто в клиничен аспект. Обаче, както знаеш, аз се занимавам не малко и с научна дейност. Там също има доста хора, които така са ме вдъхновявали и продължават да ме вдъхновяват. И от които се учат. Да. Ти, освен работата, преподавателската дейност в университета, CAD-CAM центъра, странно развит за наетчия е този. Да. Да не ми попаднеш от цепе. Като се знам къв съм инженер, ме страх да е на доктор, не знаеш. Да, много дълбоко в един момент, честно казвам. Истината е едно, което исках да ти кажа, Тони. За да можеш според мен, за да можеш да градираш и да можеш да се развиваш, трябва да имаш някаква база данни. Нали? И другото нещо, което е да имаш някакви анализаторски способности, какво от това ти трябва. И да можеш да виждаш общата картина. Много пъти в стоматологията, защото нали, работиме малки неща, работиме пипкави неща. Плюс това всички са супер склонни да представят себе си като велики специалисти или като иноватори. Нали? Но замисли се, това е една дисциплина на хиляди години. Колко много нови неща ще измислиш? Окей, да, вече е все по-тясно свързана с технологиите. Това дава нали, един много широк отделен клон, в който развитието е много бързо. Там има много промени. Обаче продължаваш да работиш в едно и също нещо. Това е една уста. Тя не се е променила чак толкова много за последните 3000 години. И единственото, което се променя е технологията. От оня ден един курсист ме пита, извинявайте, ние ще говорим ли за коя си техника, наречена през няколко английски абревиатури или с някакво съкръщение. Аз така мигам на парцали. Не обичам, когато някой иска да чуе някаква определена техника и не иска да види общата картина. Защото аз им показах тогава, разказах им беше последно на нивото, сега като говорихме за биорегенерацията, в частност костните аугментации и прочие. И им показах как всъщност много от последните техники или много от нещата, които започват да се тиражират, те имат много елементарен начален корен. И ако ти хванеш началния му корен, после много лесно всяка една следваща техника можеш да я усвоиш. Когато си разбрал фундаментално какво се случва, а не получаваш един протокол, който ти дава 1, 2, 3, 4, 5 и така правиш. Да предложиш протокол е хубаво, когато даваш обучение в рамките на една лекция. Хубаво е да дадеш протокол, когато имаш обучение в рамките на няколко дни, за да може този човек да вземе нещо за вкъщи. Но аз искрено много обичам обученията, които са в многото дни прекарани заедно, защото се получава точно това. Успяваш да се опиташ да предадеш гледна точка. Не един протокол, не премести си ръката 10 градуса наляво и се паралелизира и поеди коя си ос, а как да четеш реално биологията и как да четеш ситуациите, за да можеш дори с по-малко протоколи да постигаш повече резултати. Да. Няма нищо лошо в протоколите. Въпросът е, че протоколите работят в точно конкретна ситуация. А нашите ситуации са никога конкретни. Как беше казал Мартин, ние нямаме идеален случай. Да. О, ние го имаме това даже записано на видео с него. Да. И
Да. В тази връзка аз искам да попитам, тъй като вие много говорите за грешки, те са взаимно свързани и двата въпроса. Грешките, провалите, успехите и аз не обичам тази дума гордост, но местата или случаите или постиженията, от които сте били най-удовлетворени. Това ми беше интересно да ви попитам. Може да отговорим свързано първо с вашата практика и с вашия опит, като зъболекари и после в курсовете. С какво се гордея? Примерно. Като зъболекар? Да. Ако искаш, кажи къде най-много... Знаеш ли, истината е, че аз много трудно... Отскоро се опитвам да се науча да си казвам браво. Да. Това е от нещата, които пречи на работата с пациенти, пречи на работата в екип, пречи на всичко. Защото аз съм ужасно самокритичен към себе си и никога не харесвам на 100% това, което правя. Имам малки изблици, които са малко така шантави по време на някоя операция, която правя нещо, което много искам да стане и като стане си казвам, добре. Но в общи линии, винаги когато завършваме каквото и да е било, разговорите ни с него са едни и същи. Как би могло да бъде по-добре? Защото това е идеята. Винаги. Да. Ние като започвахме да работим с него и той беше казал, не си спомням сега точно детайли, но той беше казал примерно 10 човека, 12 човека група. Или по-малко, или вече не си спомням, но си спомням как говорим с него, или аз, или Ивайло, говорим с него и му казваме, докторе, така и така, групата ще стане по-голяма и той. Аз не съм готов за такава група, аз не съм готов за това, аз дали ще се представя, дали няма да се представя и след всяко ниво пак говорим с хората и хората казват, такова нещо не е имало. По-скоро идеята е дали ще успее това, което вече ти го спомена, да се обърне внимание достатъчно на всеки. Колкото е по-голяма група, толкова по-малко персонално внимание може да очаква всеки един курсист. Но съответно това кореспондира обаче и икономически. И той след всяко ниво, как е, какво е, що е, то не е добре, а всички пък от другата страна казаха, не е супер, много добре вървят нещата и затова го разбирам, като го казва това нещо, защото от работата съм го забелязал с него. Самокритичността е адски важно качество може би за всичко, защото това ти позволява ти да анализираш, да търсиш и да откриваш пропуски или недостатъци в работата ти. Въпросът е наистина да е под контрол, в смисъл да не стане обсесивно, така да го кажем. И доминанта, която не ти позволява всъщност да растеш напред, а напротив. Всъщност, сега се замислям. Има едно нещо, което наистина е добро. Не мога да кажа точно, че се гордея с него, но това, че днеска се стараем да сме по-добри от вчера. Може би, в смисъл, не успяваме всеки ден, но погледнато ретроспективно за по-дълъг период от време, например година, 2, 3, много малко време ни остава да си разглеждаме достатъчно често клинични случаи, работа. Ако щеш, даже снимките със семейството ти остава супер малко време да ги разгледаш какви са били, но като погледнеш назад си викаш, боже, това мина една година, гледай колко неща са се променили. Като си кажеш, мина една година, какво стана за тази една година, какво постигнах аз, какво направих? И като си дадеш обаче една реална равносметка, все пак това е, което ни кара да се чувствам, поне мен ме кара да се чувствам пълноценен. Този стремеж да продължиш да се развиваш и то в някаква правилна посока, в която да можеш и да бъдеш полезен. Защото ако не си полезен, се превръщаш в един саможивник, който си е поставил идеалната цел да задоволи собствените си потребности, каквито и да са те. Всички са различни. И заради това се радвам. Радвам се, че имаме възможност, вече се поразширихме, имаме възможност да правим все повече и повече и по-добри неща от това, което сме правили. Да. Какво е
това, което изигра най-голяма роля или това, което по какъв начин, да го поставя по друг начин въпроса, по какъв начин се промениха обученията от 2019 година насам, какво се е подобрило, защото те са коренно различни, тъй като 2019 година започнахме върху свински глави да работим. Те колко са? 10 дена, 20 дена работихме на свински глави. Всъщност даже не работихме. Работеше се на пластмасови модели. Да, на тези типодонти. Сега сме стигнали до пациентски случаи от всякакъв вид с пациенти, така че вашето мнение по въпроса. Много неща, много пъти се сменяше формата на самия курс. Пробвахме, ти знаеш много добре. Да. Разделената програма, която ние си изисквахме, после направихме едно или две нива, които бяха доста съкратени във времето. Но това си има своите недостатъци. Сега в момента отново работим на така, може би оптимално съотношение време, отстояние на различните курсове. Има доста повече практически упражнения, които са включени и така сме редуцирали до голяма степен теорията до, нека да го кажем, минимално, но достатъчно. Да. За да може да се така покрият теоретичните нужди и в същото време да има кореспонденция с практиката, която ще се прави. А и когато направиш едно нещо един път, втори път, трети път, четвърти път и енти път, всеки един път подлежи на анализ. Взимаме, както ти сам знаеш много добре, много държахме на тази обратна връзка от курсистите, защото това всъщност на нас ни дава това как те приемат това обучение. Знаеш много добре, че тези неща обикновено им е трудно да ги изкажат пред нас като лектори. Именно тук се намесвате вие, за да видите всъщност точно какво биха искали да се промени. И оттам нататък анализ, подобрение. Да. Тони, ти ако отидеш, искаш да отидеш на едно обучение, какви ще бъдат твоите очаквания към обучението? Брайан Трейси да е там. Много добре, че не знам какво Брайан Трейси. Брайан Трейси е човека, който научи целия свят на търговия. Не, аз съм айтапя, разбира се. Моите очаквания какви биха били? Най-вече да мога да не се притеснявам да задавам абсолютно всичко, което ми идва като въпроси, защото много често хората като са в група и си викаш, аз сега ще задам такъв въпрос, че да изпъкна. Затова имаме решение. Това беше едно от нещата, които го открихме като основен проблем и заради това по време на нашите обучения формата той от самото начало въобще не е строго официален. Да седи един човек, който се цъка там на презентацията и казва 4 часа, половината се запали на 35 минута, другата част може и да остискат, особено ако е ден едно, но ако е ден 4. Вече става много трудно. Така че формата се промени няколко пъти. И отделно на това, благодарение на работата с хора, ние също се променихме, защото успяхме да разберем, или поне се опитваме да разберем кое за тях ще бъде най-пълноценно. Защото когато сядаш вкъщи пред компютъра и тръгваш да създаваш едно обучение, ти имаш една визия в главата си. Само че след това се сблъскаш с едни хора и разбираш, че твоята визия си е много хубава за вас. Да. И тя може би ще работи, защото хората ще проявят уважение към тебе, но за тях това не е оптималният протокол. И тогава дойдоха различни идеи за намаляване малко повече на теорията, за въвеждане на повече практически обучения. Започнахме вече да работим клинически с пациенти, които участниците си водят, да могат да направят нещо те под наш контрол. А това, което направихме на предпоследното ниво, което беше в София, вече започнахме да работим в групи. Един човек оперира, друг колега му асистира, трети им помага. И това в 2 кабинета. А пък аз и Стефан наблюдаваме едната и другата зала през камерите или сновеш между тях физически, защото хубаво е да ти покажат нещо. Всеки се учи различно. Някои участници искат да видят, други искат да пипнат, трети
нямат смелост все още за нито едно от двете неща. Искат просто да гледат. Искат просто да дишат въздуха, атмосферата, но когато се сформират едни екипи, когато групата стане еднородна смес, разбира се, те ще имат 2-3 деца харесват повече, 3-4 дето по-така. Но тогава започват реално да функционират нещата на този споделен опит, който още от самото начало ние се опитваме да създадем тази атмосфера по време на нашето обучение, че тук няма някой, който да трябва да е изявен, всеки от всеки може да се учи. И трябва да преглътнеш собственото си его, защото аз всеки базикам, когато започват обученията, че заболекаря като отиде на симпозиум, той ще става така, взима си въздух, глътва най-големия бастун, който може да вземе за гълтане и седи така до момента, в който обучението не свърши и казва, айде да си ходим да мога да пия една вода. Защото го е страх да не каже, че е сгрешил, страх го е да не изглежда, че не прави нещо както трябва, без значение, че всички правим едно количество грешки, които ги правиш всеки ден. Нали? Ти не може да избягаш от това нещо. И в момента, в който махнеш маската, съблечеш одеждите и застанеш пред хората, такъв какъвто си и срещнеш себе си към другите хора, тогава почва да работи екипа хубаво. Нали? Всеки иска да споделя. Заради това никой от нас нали, не е толкова официален. Не защото не можем да държим високо академично ниво, просто защото групата е много по-спокойна, когато това се сведе до минимум. Няма смисъл. Има. Има не на тия формати. Въобще. Даже и между другото, затова е и толкова успешен формата. Това е една от причините, поради която е толкова успешен формата, че те започват да се чувстват дистанция и уважение не е нужно да бъде възпитавано с фрак и вратовръзка. Не, те почват да се чувстват все едно то не все едно, те започват да се чувстват част от екипа, вие ставате един екип, почвате да ги работите хора. Така се учи. Ние нямаме някой курсист в годините, във времето, в който нали, да не сме се опитали оптимално да помагаме и след това. Да, не на всеки успяваш да отговориш на време, понякога в случая му минава, защото нали, потърси помощ от нас, завършваш си обучението при нас и нали, 20 дена и да кажем чао, нали, до сега се правихме приятели, само че обучението свърши със здраве. Да. Напротив, гледаме на всеки да можем да помогнем. Не винаги успяваме. Истината е, че понякога нашето ежедневие ни застига твърде бързо и дори да имаш най-доброто желание да е представено по оптимален начин, не винаги успяваш. Но това е доверие. Хората ти гласуват доверие, ти трябва да се опиташ да го оправдаеш по някакъв начин. Ние последно той докторът тук говори или неща, ама ние последно майтапихме в една Viber група, че дори в петък в 22:30 се коментираха някакви тежки клинични случаи в едната Viber група точно от последното обучение, така че те точно за това хората, точно за това е на такова ниво обучението, а във връзка с нивото на обучението, кажете сега къде се намираме. Обяснете, малко ми е по-интересно, защото до сега на мен не ми е оставало време аз да ви попитам как стигнахте, вие много дълго време подготвихте, защото двамата сте супер педантични, много дълго време подготвихте това преместване. Вие го планирахте доста дълго, откакто може би една година след като аз се запознах, може би тогава аз съм разбрал. Споделете малко. От по-рано обаче той трябва да каже реално. Къде сте, как избрахте мястото? Това е може би от 2017, 2018 идея. Всъщност е доста по-отдавна. Като говоря по смисъл конкретизирано, че тогава. 2017-2018 започнахме да мислим за да работим заедно. Да окрупняваме практиката или да спрем да работим в стандартния стоматологичен кабинет. Много са причините, но ще бъда ще отида малко по-назад във времето. Когато завършвах стоматология, имаше различни варианти на това по какъв път да тръгна. Дали да тръгнеш по това да градираш по-малко, толкова колкото ти отговаря на, ако искаш и на възможностите към момента, защото всеки, който претендира с 20 извадени изъба, че е добър хирург, ако е нелепо, нали? Колкото и всички да искаме да обясняваме, че знанията са водещи,
конгломерата от знания и възможности е оптимален и опита е безценно нещо, няма как без него. Но след като всеки един от нас натрупа достатъчно практика и достатъчно увереност в собствените си сили, че е на прав път и че се движи в добра посока, ние започнахме да говорим за това, че трябва да се осъществи една такава по-голяма практика или разширение, така да го наречем. В момента наистина с радост мога да ти кажа, че се намираме в нашата нова клиника, която се казва Unitas Dental и нещата почти са придобили този аспект, в който аз искам да ги виждам. Както ти казах, винаги искам да направим нещо ново, но успяхме да постигнем това, да я разполагаме с обучителна зала, в която спокойно 30 човека могат да присъстват на едно обучение. Успяхме това да го съвместим с пространство, в което да има 4 стоматологични стола, единия находящ към залата. И започваме от сега да развиваме това, за което доста дълго време чакахме да се случва, по начина, по който искаме да го правим. И тъй като това ще е вашия нов дом, аз за един дом няма как да давам други подаръци, освен 2 икони съм ви донесъл от името на Priori Academy. Едната е на Исус Христос, да ви пази, да ви помага и там някъде ще се оставите после, а другата е на Свети Лука, който е лекаря, чудотворният лекар, така че ви пожелавам от името на цялата компания да сте живи, да сте здрави и да имате много и излекувани и щастливи пациенти, както до момента, и обучени и придобили още повече знания. Доктори, за нас е огромна радост и честно, че работим с вас и че всичко това се случва, да сте живи и здрави и наистина да имате много успех. Много ти благодаря. И ние ви благодарим, наистина, защото просто нещата без вас нямаше да са стигнали до тук. Без вас точно щяхме да стигнем, така. Той винаги е колаборация. Няма как едното без другото. Вземи една машина, която работи и вземи една така малка част и вземи. Какво ще стане с нея? Ще имаш част. Ама иначе пък какъв майстор си, ако не ти остана част? Започваме даже днес, тук имаме и отворени врати, много се радваме за помещението, много се радваме за възможността. Въобще пригодено е наистина много добре, аз идвам за втори път, пригодено е много добре за курсове. Това беше просто се получава като много продължение на нашата колаборация. Аз за втори път съм тук и виждам всъщност вече в детайли какво искате да постигнете и за какво говорихте толкова дълго време. Тук сме даже и за пациентите, тук сме точно и до река Марица. Има изглед, въобще много е благоприятно. А вие вече всъщност тук правим с вас курс, който върви. Ако искате, може да се върнем на етапа в пациентската работа в курсовете, тъй като това е едно от най-застъпените неща като въпроси, които ние получаваме, когато говорим с хората, които са нови в материята, в нашата материя, нашите курсове, и те много го питат този въпрос. Как върви оперативната работа, по какъв начин. Ти спомена преди малко, че те си подготвят самостоятелно пациентите, които после вече, слава Богу, ще има шанс да ги работят и тук и на групи. Колко пациента можем да работим? Колко импланта можем да слагаме? Можем ли да работим с друга система, освен тази, която примерно работят? Те питат вие с коя система работите, аз казвам вие с коя система работите, Biotech Dental, оттам нататък те почват, както и доктор Кочева питаше. Може ли да се работи с друга система, как се прави избора на пациент, има ли прекалено лесен или прекалено сложен пациент, такива неща. Като цяло подбора на пациент се прави след представяне на определена такава минимална диагностична информация. Това включва рентгенографско изследване, клинични снимки и съответно или дигитален отпечатък или модели. След което се преценя и според нивото на курсист дали това ще е операция, която той ще изпълни, което е оптимално и към това се стараем. Или това ще бъде по-скоро демонстрационна операция.
колко такива правите горе-долу позволява времето? Не хипотетично, а де-факто. Стараем се всеки един пациент да има право поне на един... Всеки един курсист да има право на един пациент поне. До сега организационно винаги сме се опитвали да направим максимум, въпреки че в програмата е заложено един курсист да извърши самостоятелно една манипулация, защото групите често са около 20 на човека. Понякога, поне лично аз се притеснявам, когато са повече потенциалните ни отговорности. Но никога не сме отказали да се завърши или да се направи нещо. Напротив, смея да кажа, че сме правили доста авантюристични преживявания по време на обученията. И другото нещо, което сме си говорили с вас като организатори, че ако нещо остане несвършено или ние сме поели отговорност, която е неизпълнена, си даваме допълнителни 2 дни, в които може всеки един да осъществи манипулациите, които са се натрупали във времето. Защото програмата се сменя понякога. Някой пациент не идва, друга операция продължава по-дълго. Това е всъщност едно от основните неща, които, как да го кажем, затлачват работа с пациенти. Все пак, освен, че ние сме хора и те са хора. И им се случват непредвидени обстоятелства. И когато, примерно, имаме понякога планирани 3 или 4 манипулации, в един момент остава една. Или оставаме до 9. Да, което също се е случвало твърде често. Да. Вижте сега, аз знам това, че на хората им прави положително впечатление. Знам, разбирам, нали, ние винаги сме били така с него, ние в практиката си работим така. Много често оставаш много до-късно, затова това от много страни не е добре, но е част от нашето разбиране, че ние трябва да се свършим работата, която сме поели отговорност. Но от друга страна това не е добре за екипа, защото екипа се изхабява. Не говоря в частност само ние двамата с него. Ние сме работили много дълго време на темпо, което е било над 12 часа. Нямаме проблеми с това да го правим 4 дни. Нали? Имаме проблеми да го правим 4 години. Но тогава, когато преизхабиш и емоционално и физически курсистите си, на другия ден те вече не са в тази кондиция да вземат следващото нещо, което е готово. Заради това се опитваме да търсим някакъв добър баланс. По-зле за тях. Това наложи и това възвръщане на модулите в първоначалните им рамки, защото 4 дена не се случват нещата. Мозъка е малко като мускул, в смисъл, когато отвикне да бъде трениран с научаване на нова информация, в един момент на втория ден вече се скапва, да. Нормално. Колко вече пъти се прави това обучение? 5 и предстои 6? Един път във Варна, в Пловдив сме вече за 2 път, 2 пъти сме в София били, съответно са 5 модула и сега вече в края на годината ще стартира 6-то издание. Да. Силно възможно е да видим дали ще стартират 2, 1 или 2 ще стартират, ще видим как ще бъдат позиционирани. Абсолютно да. Го питам този въпрос, защото съжалявам, педанти като вас за 5 издания вече със сигурност сте намерили формулата, която работи, и затова го питам, защото не са много нещата, които се правят 5 пъти като обучения и то толкова дълги. Колко е всъщност? 20 дни? 20 пълни дни са. Да. И сега можем да кажем на хората какво следва от тук нататък. Споделихме какво сме постигнали, какво сме направили. Можем да кажем сега какво следва и какви са бъдещите планове в хора. Бъдещите планове са доста интересни, бих казала, защото преди няколко седмици с тебе и с Стефан обсъдихме варианта за завършване на едно пълно портфолио, така да го наречем, от възможности, които всеки един курсист да може да има по отношение на работата си с нас. Защото до сега това, което имахме като обучение, беше голямото обучение с многото дни, но постепенно започна да се изисква да има необходимост да се направят и други неща. И сега то вече е факт. Първото обучение, което ще направим от вида
мастер клас. Аз не харесвам внедряването на такъв тип чуждици в българския език, защото какво значи мастер клас? Аз не съм мастер сплинтър от костенурките Ninja и те обяснявам мастер клас. Всъщност мастер клас е заимствано от английските, нали, от един английски формат, който е, нали, тип мастер клас. Идеята е за кратък период от време да можеш да ти се даде възможност да овладееш някакъв вид техника. В случая ще говорим за имедиатните имплантации. Нещо, което вече започва да навлязло доста сериозно при нас, но има необходимост според мен да се поразясни, защото както всяко друго нещо, много човек е склонен да залита. Дали да го прави или пък да не го прави. И трябва според мен да се дадат малко по-ясни параметри на това кога, защо и тук е, нали, тази възможност и как, нали, с водената хирургия. Аз бях много навъпреки водената хирургия, защото ми взимат всичко, взимат ми цялото усещане за работа. А пък моята практика е изградена на това. Почваш да работиш, гледаш, режеш, усещаш, пробиваш, усещаш, завиваш, усещаш, нали? Тръгваш да вадиш някой зъбче, пак усещаш. Когато работиш в водена хирургия, ти си това, което си планирал. Робот. Не. Точно там си мисля, така си мислех и аз. Но всъщност водената хирургия имам малко, не съм работил ортодонтия, но имам много предварително планиране и отново има много голямо значение как е изработено цялото това нещо, но в дъното на цялата работа е правилният план, защото понякога планираш случай, приготвяте се водач, свършваш си работа, погледаш и викаш, ще останате, връщаш се назад, поглеждаш си цялата планировка, разбираш, че водачът е сработил добре, всичко е поставено къде трябва, просто ти не си планирал добре. Да. И оттам изхождахме, че вече можеш да дадеш решение на определени проблеми. Защото когато искаш да направиш най-имедиатна имплантация, например на един долен шести зъб, искаш веднага да го извадиш, искаш да сложиш един имплант. Има много неща, които могат да се прецакат, когато работиш свободно, без водената хирургия. И в този момент, например, водената хирургия ти облегчава протокола, ускорява ти всичко и ти дава много възможности. Затова решихме и на предстоящия форум, нали, на априори 3 дни лекционни хирургия. По някой път курсистите ми питат, докторе, да се запишем ли? И аз им казвам, не, за какво се записваш на 3 дена лекции хирургия? Няма никакъв смисъл, само ще е пълно с международни и национални лектори, които работят постоянно. И то на абсолютно всички фирми, които са представени имплантологични като системи в страната. Не на всички, но на голяма част от тях може би да кажа. Честно, 70-80%. Голяма част. Да, по-голямата част. Това няма голямо значение. Идват хора, които са работили и го работят това нещо. Има значение, да, защото всяка една от тези фирми има техен си лектор. А пък тези хора, които са им ключови лидери лектори, те са с адски много опит. И дори частица от този опит да придадат, пак е... Ти само им дишаш въздуха. Значи, аз имам един приятел зъболекар, вече е стипендиант към НОИ. Пенсионер имам преди. Но той казваше така и още казва, като отидеш на едно обучение, едно нещо да вземеш. Ти стига. Стига толкова. Да. Това е едно да вземеш, ти стига. Нали, представи си 3 дена, хората излизат и са мислили как да синтезират целия си опит в дадена област в рамките на 45 минути или, хайде, примерно, час и половина, когато по-големите презентации. Има ли смисъл? Разбира се, че има смисъл. Едно нещо да чуеш, което да ти штракне и да ти каже, това е моят проблем, който сега съм имал и ето той го е решил човек. Толкова милиарди хора работят, нали, в каквито са насочености, всеки намира някакви рационализации, които могат да бъдат полезни. Да. Освен това, този мастер-клас, който ще правим, даваме старт на една програма, която е вече по начина, по който на нас най-много ни се иска да се случват нещата, индивидуализирано и на 100% персонализирано за участниците, които са вътре. Иска някой да направи повече операции, иска обаче да бъде в определена обстановка.
с познати, непознати лица, иска да гледа повече неща. Вече е натрупал база данни, видял е теорията, наясно е, но иска да започне да работи, но не се чувства спокоен да работи самостоятелно. По тая линия създавахме обучение, което да бъде за малка група хора. Около 6 човека, дали ще са 6, дали ще са 8, зависи от индивидуалния случай. И определен брой операции, който всеки един от участниците може да направи. Планираме го да бъдат 6 операции, всеки да има право, което означава, ако са 6 човека, са 6 операции, са 36 операции. Това е много клиничен опит. Дискутираме също... Който е споделен между всичките участници. Нали, без значение, че нали, всеки един ще е направил само 6, той реално получава на готово опита от другите. Всъщност не са 6 операции, а са 6 клинични случая, защото отговорността за завършването е отново на екипа и протезирането, което нали, много пъти ние говорим за операции. Много пъти курсистите са гладни или жадни за кръв, да го наречеме, но всъщност това, което винаги говорим в имплантологията, че това е протетично водена дисциплина. И ако ти нямаш кой да ти завърши нещата или да ти проектира или да проектирате заедно като екип едно такова лечение, то няма да стане. Затова нека не го фиксираме само върху операциите, защото не е така. Ние си даваме реалната сметка, че този процес се определя от края. И ако не знаеш къде отиваш, има много голям шанс да отидеш на някое друго място. Да се загубиш по пътя. Да. Ще си позволя да се върна набързо, да споделя на нашите зрители за това, което вие говорихте за конгреса Експо 2025 година, който ще се проведе на 14, 15 и 16 март в София, в Интерекспо център. Вие казахте международни лектори, те ще са ни гости, има и български лектори, международните, професор доктор Дзукели, смятам, че няма смисъл допълнително да говоря като се каже Дзукели, професор Фромович, професор Морган, все хора с иновации, доктор Бурмов, доцент Златев, всички други български лектори и чуждестранни можете да видите на страницата на Priori Academy. Записвайте се докато има места, защото в момента сме стигнали почти 200 човека. Благодаря ви, момчета, и за тази препратка. Въпрос. Повечето курсове с доста по-малка продължителност, нали така? Да. В смисъл, питам, защото аз не съм наясно. Нали, аз нямам представа какви курсове в момента се маркетират. Значи в България има няколко курса, които са от нашия калибър, като един подобен курс, който обаче не е с пациенти, е на Софийската катедра на Божи Йорданов, само че той съвсем не е в това. Казаков се опитват да направят едно нещо, което е подобно, не знам как съществува, и тези в момента на Надето от нашия курс, която е там Academy, Dental Academy, те също се опитват да провеждат нещо, само че с пациенти, които те им набират и ги водят. Това е в общи линии пазара на курсове от нашия калибър. Всичко друго е еднодневно. Едно, две, три, да. Кратки. Добре, значи може би да се върнем на момента, в който участниците много пъти, които ни се обаждат и се интересуват, като че ли имат една такава обраност или ги спира това, че курсът е прекалено дълъг, че е много сериозна инвестиция на време. Повечето курсове, които се правят или така наречените, както казах преди малко, мастер курсове или някакви други такива неща, те са доста по-кратки. Може би ще е добре да споделим нашето мнение по този въпрос. В днешния живот все по-често хората се интересуват как да постигнат нещо за кратко време. Все повече нещата се ускоряват, все повече се търсят бързи резултати. Но в нашата дисциплина има едно водещо нещо, е, че никой не може да ти вземе това, което знаеш. И когато човек инвестира в себе си, това е единствената инвестиция, според мен, която достатъчно пъти после може да се възвърне във времето. Ако инвестираш в собственото си развитие, ако инвестираш в собствените си знания, ако инвестираш в собственото си надграждане, във всички насоки, ти си даваш шанс да си конкурентоспособен и да си по-добър утре. В противен случай,
Ти правиш едно и също нещо, може да си много добър, но единствено и само по начина, по който ти си знаеш и това ще продължи за определен период от времето, като всички други около теб продължават да се развиват. Да. Тоест, спираш или спрял си на едно ниво, което в който и да е свят, в който и да е време, не е адекватно. Има един цитат, така се разпределя в практиката, че ако до към 30-33-4 години инвестираш в себе си основно, след това има голям шанс всичко това да ти се възвърне по начина, по който си искал да се получи. Нали? Ако ти имаш за цел да бъдеш милионер, самоцел, да я приемем, обаче искаш това да го преследваш от ден едно в момента, в който започнеш да си на пазара на труда, без значение дали си висшист или не си висшист, има много по-малък шанс да го постигнеш, ако не инвестираш в себе си в тези първи години от своето начало на работа. Първоначално ти трябва да придобиеш определени умения, определен анализ, определени възможности, за да можеш ти да прецениш всичко, което те заобикаля, дали струва нещо. Постоянно ти се предлагат обучения, предлагат ти се инструменти, предлагат ти се техника, предлагат ти се всичко. В момента в света се предлага всичко. Предлагането е огромно. И идва основния момент. Как да изберем нещо, което работи за нас? И тогава идва въпроса, редно ли аз да инвестирам в това да се развия себе си или е по-хубаво да си купа нова кола? Всеки трябва да избере сам за себе си, дали иска да го направи едното или другото. Нито едно от двете не е лош избор. Мен ми се задава един предизвикателен въпрос. Ако те хипотетично решат да инвестират в подобно обучение, ако започнат с условието, че започнат да прилагат нещата, които научат на обучението, в каква горе-долу, защото много хора си го задават този въпрос, в каква горе-долу времева граница биха успяли да се възвърнат инвестицията? Според вас? Честно казано, в доста кратък срок от време би трябвало да си възвърнат инвестицията, ако започнат да работят клинично, да прилагат нещата, които са научили. Да, реално доста кратък срок. Ако с условието, че започнат да работят. Да. Тони? Да. Ако не работи, ако не започнеш да прилагаш новонаученото, има ли смисъл въобще да ходиш? Да. Не. Натрупваш критична маса в мозъка си, за да се престрашиш. На всеки един, който идва, му казвам, започни да правиш това, което е твоята първа стъпка, като дойдеш днес тук. Започваме с нашето обучение, с още такива фундаментални неща в хирургията. И окей, тя е малко по-обзорна информация, малко по-консолидираща, малко по-създаваща фундамент на тия хора. Но после, със следващата стъпка, например екстракция на ретинирани мъдреци, всички им казвам, извадете по един такъв зъб. Вече имате някакво знание. Имате и знание как да определите каква е трудността на дадената интервенция. Това е едно от нещата, които на първо място сме го заложили в обучението. Как ти да определиш този случай дали е лесен, дали е труден или е извънредно труден, за да можеш ти да прецениш дали е в твоите възможности като човек, който има определен опит Хикс. Тогава вече ти си въвлечен в целия процес и ако си въвлечен от ден едно, по този начин въвлечеш си сам себе си в това нещо, ти ще натрупаш оптимален дивиденд от едно такова обучение, защото ти идваш всеки месец на едно обучение, което може да задаваш всички въпроси на света, които искаш да зададеш. Не да попиташ, темата ни е екстракция на ретинирани мъдреци, ти да питаш само върху мъдреците. Ти можеш да питаш за абсолютно всичко, което искаш и да получиш релевантен отговор спрямо нашите знания и възможности. И ако ти работиш в това време, ти трупаш въпроси. Не са само нашите знания и възможности, не забравяй, че имаме и група. Абсолютно, да. Която, абсолютно. в смисъл, това е едно от много хубавите неща, които се получават. То е именно обсъждане и планиране на случаи. Защото всеки, сега обикновено Дани ги подтиква, така, да, разбира се, да изразяват мнение, да предлагат, както и аз, да предлагат варианти на лечение на дадената ситуация или
така алтернативни подходи, да кажем, тогава виждаш много гледни точки. И някъде измежду всички тях обикновено скрие правилния отговор. Да. В тази връзка ти преди малко спомена, между другото, ако искате можете да споделите нещо допълнително относно избора на системи и материали. Ако искате можете да споделите вие по какъв начин правите този избор, защото освен към кой как да избере точното обучение и да се насочи към него, така в последствие идват много въпроси. Мен специално са ме питали как се нарича уреда за измерване на стабилност на импланта? На Остел. Остел е модела, това са видове резонатори или улавящи резонатори. Те са улавящи резонатори. Да, мен са ме питали как да го избера, по какъв начин да го избера, как да изберем имплантологична система. Там имаш два варианта реално. Един е с вибрация и другия е с звукови чистоти с трептения. Резонанс. Да. Като тези, които са с резонанс отдалечените, са доказано по така успешни, така да го кажем, в определенето на стабилността. Избор на, без значение дали е материал, дали е имплантологична система, обикновено става с много четене. В смисъл, поне така съм практикувал аз. Сяда се, чете се и оттам нататък тази система се проучва. Винаги това, което практикувам аз е да гледам за материали и инструменти, които са до някаква степен базирани на доказателства. Тоест, проведени са научни изследвания, които ти казват, окей, този материал така и така се държи. Най-добре е, ако имаме научни изследвания, които са на 5 годишна база, клинични. Не, още по-добре, ако са на 10 годишна база, защото знаеш горе-долу какво да очакваш като поведение. Обаче, толкова много материали и системи има в момента, че понякога тези изследвания ги няма. Тогава какъв е подходът? Подходът е отново заравяне в специфика на дадения материал или система и оттам нататък да се види този материал или система, поне на каква химична основа е, какви са му съставките и въобще би ли могъл да работи. Третата фаза на избора е проба. Купувам си го и проверявам. Устройва ли ме този материал като похватна работа или инструмент? Не. Лошото е, че тези проби обикновено са много скъпи. Още по-лошото е, че това никой зъболекар, който практикува, няма време да го прави. Няма време, защото все пак те работят клинично. Само че аз работя и като преподавател и също така работя и като до някаква степен изследовател. И това си ми е част от нещата, които правя. Именно това е едно друго ценно нещо на такива обучения, курсове, лекции, че може да си дам този опит, който съм го постигнал с много времеемко проучване за дадено нещо. И пак не е гаранция, че това ще работи за всеки както работи при мен. Да, може би има друга концепция за избор на инструменти и на материали. Но те са различни неща? Да, при мен в общини така е последователността от нещата. Първо, обикновено е много четене. Мога да попитам още един въпрос с четенето. Каква литература им давате на тия хора на курсовете? Има ли нещо, което да подготвят те преди или след или по време? Това важно ли е, не е ли важно? Важно ли е или не е ли важно? Важно е, литературата е важна. Не, смея се за друго. Опитваме се да не им даваме нищо за домашно. Да. Което не е практически насочено. За домашно в кавички, разбира се. Тук идеята каква е? Това време е ценно. На всеки човек времето му е ценно. Затова идеята на тези курсове е максимално ние да сме им събрали нещата, които са им необходими, за да могат тези хора да работят. Там нататък има препратки, за който иска допълнителна информация. Но
комплекта, който сме създали като теоретична основа плюс практически умения и компетенции, би следвало да им е достатъчен. Да. За да можеш да си избираш някакъв критерий или инструментариума, трябва да започнеш от някъде. Трябва да имаш някакъв опит. Много пъти ще чуете, това е безсмислено, от това няма нужда, това е допълнително. Всеки има различен подход. Аз мога да говоря за себе си, не обичам да говоря за хилядите възможности, макар че Стефан доста често ме подиграва, че казвам, ето аз така правя, но аз така правя. И това мога да кажа на хората, защото всичко друго е думи. Мога да дам много аргументации, мога да завъртя отговора по 300 различни начина, в крайна сметка ценното е личния ми опит. Защото той е отнел хикс броя упражнения, което ме е довело до някакво заключение. Така е, нали, личният опит, личният начин на работа, той определя до голяма степен това, кое на теб ще ти е удобно. Защото ако аз кажа, използвайте този инструмент, той е страхотен, някой ще го хване и ще каже, мисля, че дах толкова пари, ми ще го къфе. Но затова ходиш и припознаваш по някакъв начин себе си в обстановката на едно обучение. И много пъти някой ти отговаря, това сега за какво да го купа? Аз мога да купя нещо много по-бюджетно, то е същото. Това е като всичко друго в този свят. Като да си поръчаш меси от AliExpress. Пак ще прилича, но няма да е същото. Така че квалитетните продукти са квалитетни продукти. Оттам нататък трябва да имаш някакво ноу-хау и някаква база данни, в която да можеш да анализираш дадената ситуация. Ние говорим за много неща, натрупани в нашата практика. По какъв начин, например, да си избереш една добра имплантологична система? Няма имплантологична система, която да е без забележки, но има правилна имплантологична система спрямо твоите потребности. По същия начин са инструментите. Какво искаш ти да постигнеш и тогава вече ние евентуално можем да дадем някакви насоки за това, кое е подходящо за теб. Предаваме на 100% нашия личен опит, оттам нататък вече е избор на пациентите, на курсистите. Говориме си много пъти, че правиш нещо и идва курсиста и казва, доктор Бурмов, аз направих както вие казахте, обаче нещата не станаха така. И аз питам, направи ли това? Не. Направи ли това? То, защото нямаше такова. Викам, тогава, правим ли това, което сме говорили, или правим това, което ти си пожелал да правиш? Затова тук е деликатен момент. Всеки може да се научи да работи с всичко, но има един такъв номер. Знаеш ли най-добрите снайперисти в света с какви куршуми стрелят? Не. С собствено производство. Защото те са разбрали за това, което те правят, за неговите лични цели, какво му трябва. Съответно, ако единият прекрасен снайперист даде собствения си куршум на другия прекрасен снайперист, втория ще може ли да стреля като първия? Може да не сработи, да. Ясно. В тази връзка, ако някой дойде с пасваща за него или избрана от него система имплантологична, иска да слага този имплант на курса, какво ще се случи? Няма никакъв проблем от наша страна. Ние работиме с всички възможности, които се предоставят на пазара. Има едно така наречено но. Няма да сме толкова ефективни, колкото с това, с което работим. Да. Имплантите не са безкрайни варианти. Те общи линии са едни и същи до голяма степен, без да искам някоя компания да ми се обиди, защото всеки обяснява колко е по-различен от другия. И уникален. Но много неща са подобни. И няма проблем участниците да си работят с собствените компании, като всички протоколи се адаптират и се внедряват в обучението с цел той да се чувства максимално комфортно. Супер. Аз като цяло мисля, че повечето въпроси, които биха били интересни, първо за хората, които ще гледат, и второ, които аз
от моята гледна точка изхождащ, исках да задам, ги зададох. Ако вие имате нещо, което искате да споделите допълнително, ако вие имате нещо, което в разговора до момента, тъй като той беше доста дълъг, сме пропуснали или вие искате да кажете нещо, да отговорите вие на някой въпрос, който от вашата практика с хората има значение, now is the time. Искам да кажа едно нещо. Преди малко ме питат ти с какво се гордея. Едно от нещата, с които наистина се гордея, е това, което правим тук. Това, което правим в момента, според мен е много хубаво, защото всеки един от нас влага в себе си в това, което прави. И според мен, ако човек влага себе си в това, което прави в ежедневната си практика, без значение дали правиш клечки за зъби, слагаш импланти или правиш совалки, ти рано или късно ще постигнеш своите резултати. И заради това искам да ти благодаря наистина за преживяването на целия екип в момента. Също. За цялата съвместна работа. Защото тя не е от сега. Много се радваме. Това беше една от най-добрите емоционални срещи и разговори, които сме правили и съм ви много благодарен, момчета. Това бяха доктор Бурмов, доцент Златев в тяхната клиника. И аз много се радвам, че успяхме да проведем този разговор. Всеки един от вас, който би имал някакви въпроси към тях или към нас, не трябва абсолютно нищо да го спира да ги задава. Благодарни сме ви за отделеното време и внимание и да изгледате това нещо и ви пожелаваме на всички много успех.